Ако се питаш защо си в застой с отслабването и не губиш никакви килограми и мазнини, гарантирано е защото правиш поне една от грешките, за които ще научиш в днешното видео. Истината е, че може да тренирате изключително усилено, но ако не се храните правилно, няма да виждате почти никакви резултати. Затова в днешното видео ще споделя с вас 10 най-масови грешки, които съм забелязал от опита си с стотици клиенти, че хората правят, поради които буксуват на едно място и са в застой. Първата масова грешка е консумацията на много малки хранения през ежедневието. Тук говорим за грешното вярване, че храненето по малко, но често води до забързване на метаболизма. Това е причината, поради която много фитнес хранителни режими карат хората да се хранят по 5-6 пъти на ден. В миналото се вярваше, че по този начин се забързва метаболизма, защото тялото постоянно се стимулира да разгражда храна. Истината е, че това вярване е тотално грешно. Редица изследвания и метаанализи по тази тема доказаха, че няма никаква разлика дали се храним само веднъж или няколко пъти през ежедневието, когато общият дневен прием на калории е еднакъв. Или с други думи, това колко енергия ще изразходи тялото ни за да разгради храната, не се определя от това на колко порции ще я разделим, а се определя от общия ни дневен прием на калории. Причината, поради която аз лично не препоръчвам малки и чести хранения за повечето хора, е защото по-скоро те водят до преяждане, по-висок общ дневен прием на калории и като резултат застой или дори натрупване на излишни мазнини. Причината за това е защото хората, които редовно консумират малки хранения, обикновено имат лоши хранителни навици, не подготвят и не планират храната си за деня, пропускат основни хранения и карат основно на неща като солети, бисквитки, ядки и прочие. Тоест постоянно консумират по нещо малко, то не води до особено голяма ситост и като резултат редовно приемат празни калории. И като се направи равносметка, ядат оскъдни количества храна, а приемат огромно количество енергия от тях. Затова моята препоръка е да имате няколко фиксирани хранения през ежедневието си и да се придържате към тях. Например закуска, обяд, междинно хранене и вечеря. И оттам нататък проверете какво работи най-добре за вас самите. Някои хора се чувстват най-добре с 3 хранения през ежедневието, други с 4, трети с 5. Важното е да намерите какво ще работи най-добре за вас, спрямо вашето ежедневие и натуралните ви нива на апетит. Следващата огромна грешка, която съм наблюдавал при десетки мои нови клиенти, е, че се фокусират върху малки излишни детайли, вместо да се фокусират върху най-важните неща. Това нещо го наричаме парализиране от анализиране. Например, много начинаещи се чудят дали е по-добре да ядат бяло или червено месо, кога е най-добре да закусват, кога е най-оптимално да приемат протеиновия си шейк, дали е по-добре да ядат картофи или ориз за отслабване и така нататък. Да, това са интересни въпроси и ако работите с треньор и диетолог, е напълно окей да се допитвате до него, но ако правите нещата сами, силно бих ви препоръчвал да не се задълбавате в тези неща, защото те ще имат минимален или почти никакъв ефект върху загубата ви на мазнини. Повечето хора се объркват и демотивират, когато започнат да се задълбават в тези неща. Затова по-добре се фокусирайте върху двата основни принципа, които ще ви донесат по-голямата част от желаните резултати. Първият принцип е гарантирайте, че приемате по-малко калории, отколкото изразходвате. И втория принцип, уверете се, че приемате достатъчно протеин. Ако подсигурите тези две неща, гарантирано ще сваляте килограми и мазнини и ще подобрявате телесната си композиция. Не се претоварвайте с излишни подробности. Има достатъчно много недостоверна информация в интернет, така че да ви се замая главата. От веган диети до кетогенни, до нисковъглехидратни, нискомазнини и така нататък. Само ще се объркате и, както казах по-рано, ще се парализирате от анализиране. Друг широко разпространен мит е вярването, че за да отслабнеш трябва да приемаш повече мазнини и по-малко въглехидрати. Причината за това е защото изследвания показват, че завишената консумация на мазнини води до по-голяма оксидация на мазнини в тялото. Това определено е вярно, но трябва да разберете, че горенето на подкожни мазнини и горенето на мазнини, приети от диетата, са две тотално различни неща. Просто защото тялото е приемало повече мазнини и гори тях за енергия, не означава, че ще изгубите подкожни мазнини. За да може тялото да гори подкожни мазнини, задължително трябва да изразходвате повече калории, отколкото приемате. Разбира се, за някои хора ще бъде по-лесно да контролират апетита си и приема си на калории на режим, който съдържа повече храни с по-високо съдържание на мазнини и по-ниско съдържание на въглехидрати. Но това не означава, че трябва да приемате колкото се
може повече мазнини, за да отслабвате. Защото приема на излишни калории единствено увеличава приема ви на енергия и това прави загубата на мазнини по-трудна. Следващата най-масова грешка е взимането на почивка от диетата през уикендите. Повечето хора работят от понеделник до петък, след което си взимат съботата и неделята за почивка и забавление. Много често тази почивка включва и почивка от хранителния режим. Както вече казахме, за да губим подкожни мазнини, трябва да бъдем в калориен дефицит. Но няма никакво значение дали сме в калориен дефицит в даден ден. Важното нещо е да бъдем в калориен дефицит в дългосрочен план. И ако редовно се отпускате през уикендите, без никакъв проблем може да неутрализирате положените ви усилия за предходните 5 дни. Това не означава, че не може да ядете вредна или висококалорична храна, но ако не го планирате и не го съобразявате с останалите дни през седмицата, най-вероятно ще достигнете застой или дори може да покачите излишни мазнини. Например, може да планирате през уикенда да преядете с 1000 калории от пица и сладолед, но планирайте да го съобразите с останалите дни през седмицата, така че отново да бъдете в дефицит и да постигнете желаните резултати. Определено може да бъде постигнато, просто изисква малко планиране. Друга масова грешка е вярването, че не може да напълнеем, ако се храним с здравословни храни. Консумацията на здравословни храни не премахва правилото, че за да губим подкожни мазнини, трябва да бъдем в енергиен дефицит. И това е грешката, с която се сблъскват много хора. Вярват, че ако се хранят основно с здравословни храни, в такъв случай не трябва да се притесняват за количествата, които приемат. Това определено не е вярно, особено когато говорим за здравословни храни като ядки, тахани, зехтин и фрешове. Тези храни може да са здравословни, но и също така са много калорични и е лесно да преядем с тях. Само 100 грама ядки съдържат между 600 и 700 калории. Само една лъжичка зехтин съдържа около 150 калории. Един фреш съдържа около 300 калории. Аз лично имам десетки клиенти, на които съм помагал да се отърват от излишните си килограми, които преди да започнем нашата съвместна работа са се хранили само и единствено с здравословна храна и отново са били с наднормално тегло. Причината за това е защото здравословно хранене и целенасочено хранене са две тотално различни неща. Вярването, че може да ядем неограничено количество плодове по време на диета, също е грешка. Много начинаещи, когато започнат процес на отслабване и горене на мазнини, прибягват към сокове, фрешове и смутита, тъй като ги асоциират с нещо полезно. Но истината е, че тези сокове и смутита може да съдържат стотици празни калории и много захар. Затова отново повтаряме, само защото една храна е здравословна, не означава, че не може да прекалим с нея. Следващата масова грешка, поради която много хора са в застой, е липсата на проследяване на приема на калории и преценяването на око. Определено едно от най-важните неща е да достигнем точката, където вече не ни се налага да следим приема на калории, защото вече изцяло може да преценяваме нещата по интуиция. Но докато достигнем тази точка, трябва за известен период от време да следим дневния си прием на калории. И за хората, които не са свикнали да следят калории и макроси и да гледат етикетите на храните, е много лесно да подценят количеството калории, които приемат на ежедневна база. Редица изследвания показват, че повечето хора подценяват дневния си прием на калории с между 20 и 50%. Затова като за начало е най-добре да следите приема си на калории чрез изтегляне на храната на кухненска везна и изчисляване на приетите калории, за да сте сигурни точно колко сте приели. Както казах, това не е нещо, което трябва да правите до края на живота си. Веднъж след като придобиете базова представа, вече ще може да преценявате нещата на око с много по-голяма точност. Осмата масова грешка е следването на диетите, които са на мода, като например диетите на популярни личности. Първо, имайте предвид, че по-голямата част от тези диети са тотална измислица и тези популярни личности не се хранят така на практика. Второ, просто защото са работили за някой друг, не означава, че ще работят и за вас, защото всеки един от нас има различна физиология, ежедневие и предпочитания. И не на последно място, по-голямата част от тези диети са невъзможни за придържане в дългосрочен план и тяхното следване води само и единствено до йо-йо ефект. Деветата грешка е, че не приемаш достатъчно вода. Както вече съм казвал редица пъти и в предходните си видеа, когато не приемаме достатъчно вода, много често тялото бърка чувството за жажда с чувството за глад. Проучвания показват, че добрата хидратация намалява общия ни дневен прием на калории с около 10%. Също така консумацията на повече вода ще намали приема ви на газирани напитки, сокове и други напитки, съдържащи излишни калории. И десетата огромна грешка е, че не приемаш достатъчно протеин. Приема на достатъчно протеин трябва да бъде основен приоритет във всяка една диета, която е
предназначена за успешно отслабване и загуба на мазнини. Причината за това е защото протеина е най-засищащия макронутриент и като резултат ни позволява да постигнем и да поддържаме енергиен дефицит. А когато не приемате достатъчно протеин, тогава хормоните на глада като грелин се завишават и като резултат имате много по-висок апетит. Така че тук ще завърша това видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако и вие искате да бъдете един от стотиците хора, които са постигнали мечтаните резултати и са променили начина си на живот за винаги, може да проверите дали има останали свободни места в програмата ми и може да си запазите безплатен час за консултация за евентуална съвместна работа с мен. Ще намерите линк към всички мои контакти в описанието под това видео и в коментарите. Оставам ви още 2 полезни видеа и до скоро!